Помните ли Сулю? Естествено, няма как да го забравите. Оказа се, че Сулю е зарибявал приятелката на един от тия. И са правили джиджи-биджи. Да, знам. Не питайте въпроси, чието отговор не искате да знаете. Ох, мацко, щай с папа! И сега са викнали цялата махала, за да прибият Сулю. Сулю, защитавай се, брато! О, не, горкичкия Сулю, човек. 250 човека от махалата дойдоха, за да го прибият от бой. Горкичкия. Сулю е човекояденство, как да не ви стане тъжно за него. Но както знаете, Сулю никога не остава нещата е така. Днес си довел със себе си брат си. Пулю. Трябва да го помните и него. И третия му брат. Хмулю. Хмулю. И за малко да забравя. За да ме подкрепите, ползвайте кодовете ви за отстъпка в OZONBG и ARTESBG, които виждате долу в момента. Въвеждането им при всяка една от вашите поръчки помагат на мен и на канала ми, за което съм ви страшно благодарен. Да започваме. Момчета! Тела прибиха пред дискотеката. Хмулю, влези ме! Бой, Хмулю! Така! Да ги убиват, бой! Некадърници! Забранена любов, Откъде на къде, бе? Аре! Не! Пулю падна! Пулю! Пулю беше прибит! Не! Прибиха братите ми! Сулю много силен! Сулю по-силен от братята!